Хайде, акана! Ракатака! И за Пиринча много специално поздравява своите братя, сестра си специално и всички гости! Каракашная селедердини, не били бенсиница на гердини. И от Метин пристига някой няма пара също така и той поздравява младото семейство специално! Гезер гелир кимне донес бисе. И много специално Метин поздравява за Анушка, за Азра специално, за трите принцеси! Гезер късар кимне бисе. Гезер чочукар 40 точки! Парите станаха до тук 100 точки за оркестъра! Айда! О! И за гостите от Нюрнберг, хайде бомбой! Каракашная селедердини, не били бенсини жана гердини, жана седини, гердини. Значи, от името на Метин, от името на неговия зет, фамилия Комбо, правят на 5 август сватба. Канени, не поканени, нека всички да заповядат! Яша Жоши, само барабани малко тихо. Има едно даряване, набързо да го взем. Атчеден, Албенa'nın kızından 200 euro. Sağ ol. Hey! Albena'nın küçük kızından 100 euro. Albena'nın gelininden 100 euro. 200 ev. Yapıyor mu aynı? Haydi продолжаваме, Джоши! И най-вече özellikle Ercan kardeşimize gelsin специално. Фамилия Икоко! Айде цялата фамилия на дансинга! Ракатака! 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 Кагим! Ракатака! Кагим! Ракатака! Не се бери удут, не дебер сени, анаю başımı gideyim. Още 40 точки от фамилията на Метин Икоко. Ръцете горе! Шоу! Идвам. Още 40 точки от името на Метин Икоко. Яша Метин, малко пати го стърчо. Камера. Айде набързо. Много се извиняваме. 500 лева от Оги. 1001 голд. Да са живи и здрави Семра Кацян. Семра. Ердин. Бакер му че сигурно там. 200 лева от Севдалинчо и Айгюл. Нали така? Да сте живи и здрави. Друго даряване няма да вземаме. Много се извиняваме. Айде, Джоши! И продължаваме за една единствената. Чакай да пея малко. И за една единствената сестра, много специално за Анушка. Ракатака! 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 20 точки! И от нейния си 100 точки от Дурхан специално! И прави и Дурхан
2 август, сюнет сватба, нека всички да заповядат. Много екстра оркестър, парламент, Жоши. Арива! Сен buradan ya. Hadi bakalım. Ben de sizi ya. Ha! Hey bütün eller I много специално за най-новата булка на Сунай. Айда! Ей, güzel gelin kimde? Bizde, bizde. Ey güzel damat. Парите, Ясо парите, Жоши! Айда! За най-новата булка специално! Каракашло яр söylederdini Ne bileyim ben seni cana geldiğini Cana sevdiğini Gönül verdi Of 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 Няма да играете ли? И сме така! Парите стоят и парите! И соло. И има една много голяма поръчка тук на тая маса. Hello. За семейството на Ердинч от името на Исмет. И за семейството на Семра много специално. Който има пари, той говори. Който има пари, той говори. Изпендава 50 точки! И за неговите принцеси специално още един Сашо. Поздрави Таривари Холандия специално. Сашовски! Ракатака! Ракатака! Соло, соло, соло! Искам да поздравя всички, където гледат концерта, да не гледат концерта. Две могили, Домангили, Амстердам, Сергилер, ош geldiniz. Всички гости да станат да играят, всички. И за малкия принц на Исме специално. Каракашло яр söylederdini Ne bileyim ben cana geldiğini Cana sevdiğini Gönül verdiğini Karakaşlı yar yar söylederdini Ne bileyim ben seni cana geldi И много специално за фамилията на Лютмезер казваме честито най-новата булка. Сейзихоме, да. За Ген много специално и дава 50 европейски точки за Джоши. Акана, гю, ракатака, гю, ракатака, гю, ракатака, гю, ракатака, гю, и много специално за свайките, за фамилията на Бехан фактурата. И много специално за Белгия! Кенди Беци! Кенди! Още 20 точки! Значи, от името на Лютмюзе Регионай, на 4 август правят Нишан правят в ресторант Орбита. Всички гости ги очакваме. И за Салим, halo, yapma bak halo. Liyeş, yapmayın bey. Sana gelsin özellikle. Ne sen beni unut, ne de ben seni. И много специално за гостите от Берлин. Продължаваме кючейка. Айде! Соло, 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 соло. 20 точки. Продължаваме напред. 30 точки. Ангела Меркел. Айде, Берлин! Hey, bütün eller havaya. Show, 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 show. Y que me la doy, nos amor de.
за баба Начи е много специално. Açın bütün yolları, güzeli geliyor, büyükleri yerinden sallıyor. Bir baba Nači da ve napaza Joshi. Hayda. Açın bütün yolları, güzeli geliyor, TikTok o yerinden. Значи семрата вика майка си, баща си, нека да заповядат на дансинга. Бай Борис, видата га, Шериф Авла, айде на дансинга. Еминавла, Софиянците, Бошко, Елхан, Божидар. И гостите от Пърби са много специално. Айде да заповядат на дансинга. Ya le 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 yaşar dediniz. Hop raka çak raka, hop raka raka. Fidah benim, sevdiğim benim, kurban size. Yaşar dediniz. Значи, айде, много специално продължаваме за фамилията на Ватков и Ират. Специално и най-вече за Елхан Софиянците. Бошковске! Яна! Яна! Яха! Яха! Яна! Яна! Язикане! Алло! Бабуске! И много специално от името на семрата, специално за нейните братовчеди. Айде, София! Шоу! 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 И много специално Елхан дава 40 точки. Поздравлява младото семейство. Соло. И най-вече легендата. Значи, Бай Борис, бидата га. 40 точки. Поздравяваме специално младоженците. Yaşa Joshi yaşa. Bütün ellerde havaya. Show, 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 show. Бошко специално и дама 50 точки и поздравява много специално цялата фамилия и най-вече Осавре милицейското маренге. Осавренге! Айда! Калите! Калите! И марка! И марка! И калите! И калите! И много специално Яша, браво! Рекет! И много специално за касиерката на фирма Деми! Шериф Авла Егеси! Хайда! Калите! Калите! И 60 точки дала за Джоши! Продължава! Яша, мамо! 80 точки! 100 точки! За касиерката на фирма Деми! Колеги, olabilirse düğün sahibi gelsin, Erdin gelsin. Чакаме düğün събията на дансинга. Отворете малко този микрофон, Memo Style. Номер 5. Който има глас, той говори. Yapma, sen de yapma be Coşku! Sen de başla.
Haydi kolegi. Hop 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 hop. Aman. Fazla box, fazla. Uskay Orhan Baba. Tigidin, tigidin, tigidin. Açın bütün onları güzelim geliyor. TikTok'u yerinden sallıyor. Kaşı gözü güzel, sürelesi güzel, olağanüstü güzel. Bir oyna bana bey, yaşa bana bey. Aman babam. Imamo Zecano, za gostite od Timberg, Ercan Limoy. Aynen. Ocamışız. Onay. Yaşa Orhan Baba. Omurtan gururlandı. Aha, aha. Ve özellikle ben selamlamak istiyorum. Özel Surayakam'ın biricik eşini Aysel ablama gelsin. Film Orkestra Parlament. Ali, Solo. това е касиерката на Оркестър Парламент. Да. Това да го знаете. Точно. Ama para kabul etmeyiz onlar. Yok bir şey. Oyna bana bey, yaşa bana bey. Sa. Hadi çoşi, hadi yavrum babam. Aman. Dilan benim, sevdiğim benim, kurban size. Yaşayın dedi. Yaşayın dedi. Solo. Ако може, Папи Йоги. Годис. Haydi. Haydi papi. След малко мога. Айде ръцете горе, морда! Buradan durdular. Sa. Vakit istiyor kaldırdılar. Kapına kopuradan durdular. Vakit istiyor kaldırdılar. Hadi yarim. Соло. Значи от името на съдбарите почват да се раздават, почват да се сервира вечерята. След 10 минути още малко атмосфера и после ще забърза се чута. Хайде! Соло. Sabriko'nun ailesinden Alatayan var. Hasan Kopak. 300'e para veriyor düğün evine. Sabriko'nun ailesinden sağ olsun.
Ферди Калинкадан 100 лева пара. И от името на Бате Мечо няма нужда от реклама. 300 лева вериолар дюневине, сağ olasın Mehmet Aga. Yaşasın Мечо Ага! Най-добрите в Европа! От Cengiz Ivaylo. Semro. От Cengiz Ivaylo. Парня ми денги, честър. 300 лева дарева. Нека да са живи и здрави. Благодарим на танцуващите, благодарим и на оркестъра. Бяхте великолепни, бяхте невероятни. Да сте живи и здрави всички. Асен, ако може Кириша. Ачука, Семра, на келче, на чаянта келес. Асене, само първо вземи гостите, Семра, защото хората са от път. Пък има още една сватба в Златар, те бързат за там. Да. Ще вземем дарението само на гостите от Велики Преслав. Кой свири табача? И така, всички от Велики Преслав, които бързат да заповядат на дансинга, всички на един път, един кючек ще има за тях и след това ще нарежем тортата. Има изненада. Много моля да подготвим тортата. Тамага. Бейхан Крал Беломорци 100 евро. Гунди. Преслав план Гунди. И така, много моля гостите да ни бързат, защото има изненада за младото семейство. И така, сега ще взема дарението само на тези, които наистина бързат и имат мотив. Започваме първо с семейството на батко ми Мечо. Уважаеми гости, от Мечо, от Преслав и неговото семейство, 200 лева за младоженците. А тя е изпратила дарението на Харно, жена му, 100 лева. Живи и здрави да са. И така, Гюнага, ти си бате. Ердинага Янамагел, Дюн Саби. И така, от семейството на батко ми Орхан, Орхан от Преслав, саде камера и капат малум. Дюнянам Бирмарас, Асан Кобак. 20 лева батко ми за водещия, 20 за Джошкун специално, 50, 100, 150, 200, 250,
300, 350, 400, 450, 500 лева, уважаеми гости, от Орхан и неговото семейство. Живи и здрави! От Катя и Селяйдин. 100 евро от Селяйдин и Катя. Живи и здрави! От Ридвани Северджан 150 лева. Живи и здрави да сте! И така. От сина на Меята, който се казва Юсмен 200 лева. Я шева Джошко. Юнаяга Сенсин. Вземам дарението само на гостите от Преслав, които бързат. Йокабла, тамам. И така, от батко ми Гюнай. От най-големия приятел на батко ми Узбей, 100 лева, 200, 300, 400, 500 лева, 500 лева от Гюнай и неговото семейство. Жив и здрав да е той. 10 лева за Асан Кобак, най-добрия. 10 за водещия и 10 за оркестъра. И така, айде колеги, един кючек за всички гости от Преслав. Яша Преслав. Айде Преслав. И пристига 50 тончки за оркестъра. За Преслав продължаваме кючика. Нерде би си Преслав, бе! Столицата на България. Златния век, цар Симеон. Още 50 тончки. Яша! Още 50 точки! Още 50 точки! 200 точки! Още 50! 60! Айде Преслав! Яша Преслав! И Солобърнади и пристигащо зелени гущери! Кючека! От бащата на булката! Константино! Да! И да! И да! И да! Шоу! Яша и Шоу! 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 Няма да свириш ти! Страната на булката въоръжаваме кючика Преслав, айде! Яша Далмац! Яша! Благодарим на гостите от Преслав, обаче искам да кажа нещо много важно. Сега, има много гости от Преслав. Сураяга Нердесин, аз предлагам батко ми Сурай да го направим почетен гражданин на Преслав. Защото всички преславли много обичате да напишем една молба до кмета и батко ми Сурай почетен гражданин на Преслав. Очаквам, сега и ще има и местни избори, трябва да го направим. И така, благодарим на гостите, които бързат. Двойно... и Ротердам, бате, точно тъй. И така, благодарим на гостите от Преслав, живи и здрави да са те. Добре, како? Şimdi dakikaya başlamayacağız. Coşkun kardeşim yanıma gelsin. Olimpiyskiyet şampiyon Gürcistan'a Umurtak, Gürcistan'a Bulgarya. Türkiye'yi mahveden adam Coşkun Joshi. Yanıma gelsin. Şimdi Coşkun gençlere bir şeyler yapalım за всички младежи, докато подготвиме младоженците и тортата. И след това започвам даряването Асан Ковак. Dışarıda. Haydi Coşkun. Aman aman aman
душмана. Ехо? Има много душмани. Има много пари. 50 евро. 100 точки, 100 евро за Джоши. 150. Браво, браво, Франция! Браво! Дай волуме. А човек и доста бакера, амари боли чак кайна соя. Ръка, която дава, никога не обиднява. Но я бе, сроега. Аки, ой да дела. Ода вершито. Браво, браво, браво! Браво! Аман, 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 аман. Хайде, Орхане! Нека дидикас. Айо, той пране. Орхан също дава 50 евро. 100 евро! Браво, браво! Ай, на най-конкуренция. Асо, цима диям, бе. Цима диям. Етер четират дума. Асане! И Брисиган Со зелени точки! Аман, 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 мокопном се кирина. Аман, аман. Хайдо ги! И много специално за дамата братя, соло. Аз съм давам 100 зелени точки още. До тук парите станаха 500 точки! Евро! Соло, 1000 лева за музиката от Асам Сиджима. И Очо ренге специално. Ай на дике банка е си обкурно, со дике банка е си обкурно. От тебе кердава, барбало, барбало. И Асан дава още 50 евро. Значи, още 100 евро. 1200 точки за оркестъра. Браво, браво, браво. Яша легендо. Само за Франция. Яша Франция. Значи за боса на Франция, за Асан Сиджима специално и за Орхан Сиджима специално. Кале, кале! Айде, Франция! Йо! Йо! Шо! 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 Това е. Човека има паро, кажа си. Хайде, Асан, о, баба, аман. Айо, дуй палеке, Орхан усе. Яша, Орхан, Яша. Още 40 точки. Яша вади Орхан. Айо, душмана, не пайномен. Айде, Франция. За дъщерята на Асан Сиджима специално. И за малкия приз специално на Фенди. Чичо виде гоне на банабани. Дошумя декере. Чичо виде гоне. И, значи, дъщерята на Асан Сиджима дава 50 евро за Джоши. Браво, браво, браво. Идемо. Дъщерята на Асан Сиджима дам още 50 евро. Ръка, която дава не обеднява. Няма нужда от реклама. Има пари. Яш пари. Има пари. Яш пари. Има пари. Яш пари. Има пари.
Thank you. Акана, ама ямус за 200 евро, оло е не 1200. Салом, ей, салом, салом. Диксопена само с најлена мари парде. Ол бут парде, сарталас. Значи, кичук енеште. Јог бише. Значи, от името на Орхан Сичима прави сюнет сватба в Махалата. 11 август. Канени, не покани, нека всички да заповеднат. Екстрите, там ли сме? А, така. Rufi Agama geliyor. Sunay Agama gelsin. Sunal Agama geliyor. Şenol Agama geliyor. Bütün masanıza gelsin, armağan olsun babalar. Sağ olasın. Sağ olasın baba. Sağ olun babalar. Viyana, Bulgarya. Oh, anam ben yavrularımın için Viyana, Bulgaryalarda gezdim, Devatkalardan. Bütün masanıza geliyor Viyana, Bulgarya. За Сурай, за новата булка специално оригинално въоръжаваме. Айде кани беца. Olabilirse bütün masayı davet ediyoruz oynamasına. За новата булка въоръжаваме Гючика. Я ще бъде зуме. Вие на България. Още 20 точки.
Стирките продължаваме гичека специална. 10 тончки за оркестъра. Sultanlar, hadi kazanmanı. Още 5 минути и вече няма да има кичеци. За банко ми Севичан и за Султан специално. Хайде го вземаме специално за неделет патрона. Хайде неделет. Ашкос. И пристигат 20 тончки. Шоу! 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 Sağlasınız. Elinize ayağınıza sağlık. Olabilirse yanıma gelsin. Само едно дарение. Отдавна чака момчето. $300 лева от семейството на Касап Бейхан. Живи и здрави да са. Dakikamız daha başlamadı, affedersiniz. €100 Hasan Güldinay. €100 Венци. €100 Койчо. Живи и здрави, заповядайте и ви. Последно. Тайфур. От семейството на Тайфур $200 лева. Живи и здрави. Како спирам даряването, не ме търси повече. €100 або. €100 Самиден. Руседен. Лейля Сами €100. Как се казваш, како? От Какаме Ресмия и Ваткаме Джевджет €100. Айде започваме каната. Işıkları söndürelim lütfen. Restoran Kelebek.
Alkışlar gelsin, alkışlar. Alkış geliyor güçlü. Omurtak Preslav, alkışlar gelsin. Alkış. Asen Kirişe. Işıkları çakalım. Lütfen. Işıkları açalım lütfen. Alkışlar geliyor. Тук сме, за да тестваме силата на феери. Хората от този блок се съгласиха да измислят. Колеги, пускайте музиката. مسيطرة همشيك مسطرة هخليك لو شفت في شارع بنت تبص لورا. أيوة أنا مسيطرة
يا حتة سكرة، طول ما انت معايا تمشي على هوايا انا متكبرة. في حاجات حذرتك منها وعليك ازاي هتلمها، انا قلبتي ما انتش قدها، انا واحدة الغيرة في دمها. استنى انا لسه بكلمك، والامتى انا هفضل افهمك، من يوم ما قابلتك قلتلك لو بصيت برا هزعلك، لو بصيت برا هزعلك. مسيطرة همشيك مسطرة، هخليك لو شفت في شارع بنت تبص لورا. ايوه انا مسيطرة يا حتة سكرة، طول ما انت معايا تمشي على هوايا انا متكبرة. ولا حاجة في الدنيا تهمني، ولا حاجة من جوه تهزني، بس انت حبيبي غيرتني وبقيت انت اللي تخصني. على قلبك يا ابني قعدتلك، ولو اتعودت انا هعدلك، ولا تقدر واحدة تقرب لك، ولا تقدر واحدة تبصلك، ولا تقدر واحدة تبصلك. مسيطرة همشيك مسطرة، هخليك لو شفت في شارع بنت تبص لورا. ايوه انا مسيطرة يا حتة سكرة، طول ما انت معايا تمشي على هوايا انا متكبرة. Alkış geliyor, alkış güzel. Nivea Sun Protect and Moisture защитава кожата отвън и се грижи за нея в дълг. Mire lo que mama, dime drill ti mama, dime si ti mama. Cred pe valid, ti e mame drama, cum duc-ești cu bana, și me bucur mama. Cred de pățai, tu me na, tu me na, Albia Habibat, me na, tu me na, tu me na. Благодарим на танцуващите. Това беше каната на Ерджан и Белис. Бурни аплодисменти за тях. Семрах, сахат си имаш ли? Имаш ли на ръката часовник? 2 часа е. Щастливите хора не носили часовник. Аз нося. Как беше думата ви? Тик-так. Швейцарица на ръката. Агам швейцарец. Сурагам.
Айде, моля сега всички да освободите дансинга. Моля, освободете дансинга, младежите. Папеко, айде мичи. Дъщеря ми. Направо, Асене, вече не дей да слушаш вече много хора. Само себе си. Не знаят. Аз, Асен Кириша, вземам даряване само от лявата си страна. Повтарям, уважаеми гости, даряване ще вземам само от лявата си страна, за да има една редица и този, който е дарил, в дясно от мен, да получи своя сувенир и този, който има желание, да си направи снимка за спомен с младото семейство. Дарението ще протече последният начин. Първо ще минат най-близките. Родителите на булката, близките и след това приятели, кумши, нали така се е мрабла? И така, готови ли сме? Чакаме батко ми Ердин на дансинга. Шефа. Добре, айде тези, които са тук групичката да ви взема. Набързо. Само, че ще помоля тук камерата да вижда кой дарява. Това е много важно. Точно така. Вляво от мен. Започваме дарението. Колеги, Мелихадан Садредиден, Софиядан, Юзели Лева, Саосун, Варосун. Колежке, асистентката. Байрамдан, Софиядан, Юзелилев, Саосун, Варосун. От семейството на Самет от Беломорци 150 евро. Живи и здрави. Бидат Беломорци 200 лева. Фамилия Коюмджиеви. Яша. Епсина алем бирке жök yapayım abla. Ферди, 200 лева дарява Ферди и неговото семейство. Върбица. Яша Фердяга. От Фиген от Върбица 200 лева. От Шукрито, от Войчото 100 лева. От Сезгин, Върбица 100 лева. Живи и здрави. Айде един ключек за всички даряващи. Благодарим на даряващите, благодарим на оркестъра. И така, уважаеми гости, настъпи моментът за дарението на нашите прекрасни организатори на Кака ми се мра и батко ми Ердин. Сега, уважаеми гости, не само в Омуртаг, то вече и в цяла Европа, тези, които организират събитието, не даряват сами себе си. Но вие не е казано, че трябва да даряват финансово. Това всичко, което направихте, е вашето дарение. Уважаеми гости, както знаете, ядене, пиене, оркестър, сватбен салон, водещи, всичко е за сметка на батко ми Ердин и Кака ми се мра. Искаме ни силни и бурни аплодисменти за това прекрасно семейство. Живи и здрави да са те! Тамам. По принцип трябва да дарява батко ми Узбе, обаче булката не е готова. Затова ще продължим с майката на батко ми Ердин.
Чакаме майката и бащата на Батко Мердин, които се казват чакаме на Аджей и Коко. На Аджей и Коко. И така чакаме бабата и дядото. Чакаме на Адже и Коко. От грамчето 100 евро от цялото семейство. Живи и здрави да са те. Уважаеми гости, много моля малко по-бързо, по-експедитивно и само да кажа тези, които даряват, да не забравят да вземат своя прекрасен сувенир. Добре, Мариане, само една от лявата ми страна, брат ми, докато се подготви бабата и дядото. От най-големия приятел на батко ми избе от Мариан. 100, 200, 300 лева за младото семейство. От нашия брат от Сенко. 100, 200, 20, 40, 60, 80, 300 лева. Айде, колеги, музика. Бабата и дядото ще даряват на Кириша стайл. Колеги, с музика. От семейството на Гудло 200 лева. Яша.
и специално кака ми бомбонка поздравява специално баба на Аджие, аналарна на С, бабаларын бабасы, дел син Степане Симилор. Benim babam, babaları babasıdır. Benim anam, anaların anasıdır. Benim babam, babaların babasıdır. Benim ailemin şadı çoktur. Benim anam, anaların anasıdır. Benim babam, babaların babasıdır. Benim anam, anaların anasıdır. Benim ailemin şadı çoktur. Bazıdan güçlensin, sizi çekemeyenler inlesin. Nasıl yaşanırmış da güzel görsün. Baka baka hayatımızı öğrensin. Hadi be babam, Yaşa yaşa. yandan. Hadi be dinom, salla bana candan. Hadi be babam, oyna bana yandan. Hadi be dinom, salla bana candan. 2600. Yaşa babo. 2700. $2800. Уважаеми гости от бабата и дядото, 3000 евро. Живи и здрави да са. Бурни аплодисменти. И така, може ли да искам само едно позволение от вас? Има едни гости на вуйчото на батко ми Избей. Разболява се бебето, бързат, много се извинявам. Но бързо да им взема дарението и продължаваме. И така, Büyük dayı gelsin. И така, уважаеми гости, продължаваме дарението с вуйчото на батко ми Избей. Той дарява 100, 200, 300, 400, 500 лева, уважаеми гости, от големия вуйчо на булката. 20 лева за батко ми Сурай дава, жив и здрав да е. Да взема на фамилията. Ебе, само да отворим камерата, батко. От дъщеря му и зет му. Наш колега, видеооператор. 300 лева за младото семейство. Още един път се извинява. 20 лева дава за водещия. 20 за оркестъра. И 20 за най-добрия за Асан Кобак. Има ли още от семейството, батко? Сейхана сон раджас. Айде музика за вуйчото и за зетя. Благодарим на даряващите, благодарим на оркестъра. И така,
Продължаваме. Лютфен Алаи Сыраи Бозмайлым. Olabilir se alayı açalım lütfen, снимките аз съм по-вдясно. Алай Бошка аз съм вдясно след сувенирите, точно така. Да мога аз да продължа дарението, да не бавим, брат ми. Още вдясно, колега. И така. 250 евро от Орхан и неговото семейство, казахме. Живи и здрави да са. И така, продължаваме оттам, откъдето спряхме. Чакам фамилията на Ердин. Батковци, сестри, чичовци, лели да заповядат на дансинга. Сега продължаваме с най-голямата кака на батко ми Ердин. Кака ми Анушка и батко ми Орхан. Да са живи и здравите. Само мога ли да помоля нещо? Суряга, можем ли да направим на цялата фамилия, да взема дарението един кючек? Приемаш ли? Айде. Да стане малко по-бързо да играем до зори. Приемате ли? Айде. И така, продължаваме с Анушка и батко ми Орхан. Добре, бате. Заповядай, како? Tamam abla. Kimden abla? Böceğin kızından 100 euro cemiyete sağ olsun, var olsun. Снимките вдясно. Да не бавим дарението, много ви моля. Böceğin küçük kızından Aygül'den 300 lev, sağ olsunlar, var olsunlar. Tortayı kim çıkardı? И така, уважаеми гости, продължаваме. Дарението ли, торта ли, колеги, аз не можах да разбера. Такова нещо за първи път виждам. Тортата трябваше малко по-късно да изкарате, колеги. Хората чакат за дарение. Айде, продължаваме дарението с Леля Анушка и Чичо Орхан. Айде, бе. 100 евро. Колеги, музика. Erdin yanıma gelsin, Erdin agam. Yaşa Orhan aga. 200 euro. Tonski za orkestara.
Уважаеми гости от Леля Анушка и Чичо Орхан, 1000 евро! Живи и здрави да са! Продължаваме. 500 лева от големия син. Живи и здрави да са. Сега минавам от другата страна на ресторанта. Уважаеми гости, настъпи най-сладкият момент от нашето тържество. Настъпи моментът, в който трябва да нарежем великолепната и прекрасна торта на Ерджан и Белис. Фон пиано мемо. И така, уважаеми гости, както казах и преди малко, страхотен си Мемо стайл. Обичам те, Мемо! Настъпи най-сладкият момент от прекрасното тържество на Белис и Ерджан. По-тихо, Мемо. Уважаеми гости, по стара българска легенда казват, че колкото висока е тортата на младоженците, толкова висок ще бъде новият им дом в бъдеще. Уважаеми гости, аз няма да броя на колко етажа е тортата. Само ще ви кажа, че бъдещият дом на младото семейство ще бъде небостъргач. Защото нашата торта наподобява на небостъргач. Уважаеми младоженци, желая ви първо много здраве, второ много щастие, трето много любов. Нека бъдете здрави, щастливи и много да се обичате. И така, уважаемо семейство, настъпи моментът, в който трябва да вземете ножа заедно и заедно да нарежете тази прекрасна торта, защото рязането на тортата заедно символизира, че ще вземате всички решения заедно. Бурни аплодисменти, уважаеми гости! Бурни аплодисменти за Ерджан и Белис! Бурни аплодисменти! По-тихо. Скъпа Белис, скъпа сестро, първо на тебе се пада честта да вземеш първото парченце от тортата и да захраниш своя мил съпруг. Защото, Белис, трябва да знаеш, че честта да приготвя храната, да храни своя съпруг и своите деца, се пада на жената. Бурни аплодисменти за прекрасната ни булка, уважаеми гости! Сега, скъпи Ерджан, на тебе се пада честта да вземеш едно парченце от тортата и да захраниш своята мила съпруга, защото има дни, в които ние, мъжете, трябва да приготвяме храната, да храним семействата и нашите деца, разбира се. Бурни аплодисменти, уважаеми гости! Бурни аплодисменти за прекрасния дни Z. Сега, скъпи младоженци, още веднъж ще ви задам един сериозен въпрос. А той е следният. Сладка ли беше тортата? Скъпи Ерджан, сладка ли беше тортата? Да. Ами, уважаеми гости, аз лично смятам, че след тази невероятна и много сладка торта, още веднъж да извикаме горчиво. Горчиво за младоженците! Стоп, стоп, стоп. Ерджан, yapma canım. Yapma Ercan, ben öyle öpücük kabul etmeyelim. Не приемам целувката на Полата Лемдар, брат ми. Още веднъж горчиво за малото семейство. Браво! Колегите успяха да направят и снимка. Сега, искам да помоля колегите сервитьори от ресторант Келебек да изнесат сватбената торта, да я нарежат и да я раздадат на всички гости. Благодарим на оркестъра. И така, продължаваме даряването от там, откъдето спряхме.
така, уважаеми гости, продължаваме дарението